Добро утро, търговище! Наспахте ли се? Надявам се да сте се наспали. Аз пак се помързелувах малко, бях голям газарет в този хотел, центъра на града. С закуска, кафенце, въобще яко близотейки. Града много ми хареса, с нощта се разходих. Много жив град, бих казал. Има доста хора и млади хора, това даже поговорих си тук с рецепция. Имат си шише джам, има тук, знаеме, складове на Кока-Кола. Така че горе-долу върви града явно добре. Главната, виждате, хубави плочки, ремонтирана, зеленина, разхождат се хората. Много приятно впечатление ми направи града. Браво! Вчера така се случи, че тук бях. Идеята ми беше може би да стигна до Преслав. По 2-3 причини не успях да стигна, но днеска продължаваме. Преслав, Плиска и после лека по лека ще обърнем поглед към морето. Хубав ден на всички. Направихме тук един тигел горе-долу по главната. И аз ще си фащам път. Ай,